Здравейте, приятели! Днес се намираме в Димитровград. Едно не много голямо градче, обаче бих казал с хубав център. Поне така го виждам отдалеч. Мисля, че не съм снимал тук, защото предния път беше много топло времето. Миналото лято. И сега ще съм решил да ви го покажа. Който не е идвал, пък нека да види. Тук, знаете, е основана една голяма музикална компания. Не знам къде е точно офиса. Голямата пейка, голямата маса. Такава реклама има. Ето Димитровград, къде е написано с буквите. И фактически така е направено като паркова зона. Много хубаво. Даже тези работи май за първи път ги виждам. Да, има и табла. Интересни исторически данни, предполагам, за хора, известни хора от Димитровград. Вижте колко добре е направено шедраванчето и статуята, а скулптура. Много поддържано, много чисто. И озеленяването е добре. Пеньо Пенев е роден на 7 май, село Добромирка, Севлиевско. А, тук е имало явно нещо свързано с поезията. Ами то е хубаво, приятели, го има. А, ето планета Пайнер комплекс. Тук ли е? Хе-хе-хе. То било до мене аз. Планета Пайнер, приятели. Да, буквите. И един хубав детски кът. Даже много, много хубаво място. То доста напред отива до главния път. Да. Ето. Сградния фонд е добре. Старо строителство, обаче в добър вид. Този тип сводове ми напомни в Париж, като бях срещу Лувъра. Така са направени по този начин тамошните сгради. Долу е пълно с магазини. И явно и тук са заимствали от по-старата архитектура. Центъра, мисля, че тук свършва с пътя. Много хубави големи дървета и много чисто ми направи впечатление. Няма твърде много хора. Няма твърде много хора, но за чистотата. До сега, където бяхме, навсякъде се поддържа добре. Приятно е, чисто е. Лъха едно спокойствие, може би защото са по-малки населените места. Пък ние, нали, от Варна идваме. Варна много шум, има така много
забързаност в хората. Тук по-лежерно, по-спокойно се движат хората, сякаш ще не бързат за никъде. А, ето още едно фонтанче, тук приятели. Да, много, много интересно направено. Това е тук центъра, всъщност там свършва, няма какво повече да покажем. Напред е автогарата, може би и жета гарата, това на едно място. Има заведение тук едно-две. Това не е много голямо по мащаб, но пък спокойно, тихо. Създава някакъв уют, някакво спокойствие, поне на мен така ми действа. Те е по-малки градчета. Така че може и вие да го посетите. Има място за паркиране, 50 стотинки за половин час, един час левче. Не е скъпо, може да си паркирате колата тук в района някъде и да се поразходите из центъра на това градче. Това е, скъпи приятели, всичко най-добро и до нови срещи. Не забравяй да се абонирате за канала на Бати Сашо и с черна камбанка. Опитваме се да снимаме там, където сме, където минаваме по-скоро, защото ние пътуваме и хем си почуваме от пътя, хем се разхождаме и снимаме за вас тези опознавателни видеа, да кажа, как да кажа. Понеже много хора, може би никога няма да посетят някои места, пък по този начин, да, Дом музей Пеньо Пенев, исторически музей, да. То всичко е съсредоточено тук в централната част на града, но за планета Пайнер наистина не знаех, че е тук централния офис. За мащаба на компанията може да се съди по самата сграда, колко е голяма, на хубаво място. Значи вървежна е компанията. Абе, на мен не ми харесва. Много хубаво. Много хубаво. Това е, скъпи приятели, до нови срещи. Очаквайте и други видеа. Димитровград. Ето от тук, скъпи приятели, започва центърът. Всъщност, само да го покажа, да видите откъде. Ето е автогарата. Макар че вече го снимахме, но сега реших да покажа и централното място. Няколко кадъра от улиците на Димитровград. Често казано, не си спомням дали сме идвали тука. Миналото лято май сме минавали, обаче аз съм карал и съм бил изморен и нямам никакъв спомен. Не е голям града, отиваме към центъра без настроен GPS. Мисля, че някоя табела, ако има, да на напъти, общински пазар, център напред. Да, ето какви постройки може да видим тук. Има и санирани. Забравих на къде даде на център. Напред ли даде? Май напред даде. Те ли беше? Не, те беше общински пазар. Май пак се обърках. Не. Нищо, поне ще видим. Вижте, тези блокове са санирани. Най-вероятно има бабуни. Трябва да се внимава и пешеходци. Правим впечатление, навсякъде са направили бабуни поради бързото каране най-вероятно. Не е лошо, но е неудобно. Човек забравен, не може да види и като мине с голяма скорост, дран, дран,
и се получават неприятности. Иначе пътищата им са много хубави, закърпени са, няма дупки. Има някой друга дупка, ама какво да се прави? Спокойно е градчето, така като гледам и... Надясно ли трябва да... Аз не мога да разбера. А, сигурно тук насам трябва да е центъра. Библиотеката, сигурно библиотеката е към центъра най-вероятно. Няма да питаме някой тук.